Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG Yardes. А сега, приятно гледане! Искаш ли трактор? Айде трактор! Добре, последният супер болт. Зелено, тъмно зелено и черно. Така, знаеш какво? Прави трактор! Така. Колко? Не го прави много голям, моля ти се. Е толкова. Гумата му е толкова. Добре, чай са, аз това защо го чупих? Трябва ми, къде е мутичката? Така. Ти полето ли ще направиш? Да. Давай. Да, ми си го, брат. Не го прави много огромен, защото нямаме време. Разчитам изцяло на теб за този трактор. Окей, Васе. Аз ще се погрижа за детайлите отстрани. Така. Okay. Защото имам страхотна идея и трябва да се получи просто. Така. Мале, това обаче ще ми отнеме адски много време да го запълня. Нищо. Точно това обаче може да ни спечели играта. Ти само трябва да направиш хубав трактор. Окей, нямаш проблем. Направи му задницата, искам да има ремарке. Да дърпа малко ремарке. Човек, правиш го твърде голям. Не е твърде голям, ще го направя. Споко. Да видим. Бързо, аз съм почти готов. Ще ми трябва ремаркето скоро. Добре. Така. Сега да вземем bone meal и нека тези лека полека пораснат. Ето така, на случайен принцип. Когато е тъй е най-красиво. Оп. Така. Добре, монстър, готов ли си? Да, почвай го тук. Къде? Това ли е задната част? Това му е задната част. Окей, супер. Сега обикновено аз обичам да правя червени ремаркета, поради тази причина и това ще бъде червено. Тъмън да се контрастира с трактора. Да, точно така. Оп, я да видим. Не, два блока насам. Така. Добре, това ще стане супер, човек. Трябва да го спечелим. Оп. Чай да го направя предните колеца първо. О, човек, ще стане супер. Направо уникално, ако стане така, както си го представям. Стой, всъщност ще ги дръпна едно навътре. Така. Това трябва да бъде още едно високо обаче. Ето така, за да може да му направя стопове. Оп. Добре. Чудесно. За стопове ще използвам редстоун блок. Ето така. Тук ще му бъде номерът. Всъщност... Чайте сега, гледайте как ще направим номера. Ето така. Слагаме табелки. Опа. Супер! Аз търся един блок, който обаче нямам идея къде се намира в момента. Надявам се това да не ме забави много. А, ето го. Супер. Радвам се, че ми позволява да го използвам. Защото можеше да не ми даде. Да, всъщност аз директно отгоре. Дайте така. Отдолу няма смисъл да запълвам. Опаля. Монстъре, надявам се да се справяш добре. И аз също. Оп, настрани искам да са обаче тези. Айде настрани, бе. Ето така. Всъщност отгоре ще бъде яко, ако ги направя на случайен принцип, а не да са някакви подредени. Както монстъра обичат да не са симетрични. Оп, ето така. Изглежда супер. Ами монстъре, другото зависи от теб. О! Мами, помогнеш малко. Супер е, да. Знаеш какво, аз ще му добавя фарове. Чакай. Ето така, фаровете харесват ли ти? Или да използвам други блокове? Чакай, мисля, че има един по-добър блок. Който обаче не знам как се казва, за жалост. А, ето този. Виж, ето така. По-добре са. Дай ми стъкло, помощ, дай ми стъкло. Добре, дам стъкло, ето. Да, дай ми, аз ще го направя, стой. Окей.
А, направи седалката, аз да направя един вътре, дето да го кара. Ти направи седалката, ти направи седалката, аз не помня седалките на тракторите, как се случва. Добре. Така. Това ще бъде седалката, хора. Всъщност трябва да я вдигна по-високо. Ето така. А, запълни трактора, човек. Ти не си го запълнил. Има твърде не много остатъци. Чакай сега. Това трябва да се запълни. Ето тук черно вече го правим. А, вътре ще сложа вилиджър, тъй като цял човек няма да има място вътре. Ето така, два вилиджера. Супер. Черно казваш. А тук отстрани запълни. Ето така. Опитвам се стои. Оп, готово. Отдолу също трябва да го запълним. Мале, отдолу каква огромна дупка има. Това не е никак добре, човек. Това не трябва да се вижда. Запълвай, бъде. Така... Запълвам, запълвам. Ти трябва постепенно, а не така да го оставиш с някакви огромни дупки, човек. Добре. Мисля, че направих това, което беше нужно. Я да видя само как изглежда отвън. А, така, от тази страна, от тази как е. Охо! От тук липсва това. И окей. Мисля, че тракторът ни стана супер. Да видим останалите какво са направили. А, пфф, това не е трактор със сигурност, това е багер. Ууу, добре, това тракторче е добро. О, ето ти малък и сладък трактор. За такова нещо ти говорех. Не е нужно да е голямо. Ето го и нашият. Легендари, хора, легендари. Абе, къде се гумите на маркето, е? Опа. Не питай, дано не са видяли. Забравих за тях. Бе. Какво е това? Това е по-скоро прилича на влак, човек. Влак трактор, влакотрактор. Ууу. Едната му гума е по-голяма от другата, защо? Да, ми изпукала се. Репорт. Това... Ооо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 о
Това не е трактор, каквото и да ми казваш. Ох, човек, притеснявам се. Няма да го спечелим. Виж го, и този е много як. What? Браво, бе! Не мога! Супер! С 114 гласа, хора, вземаме първото място. Браво, монстъре, удри! Никой не е видял, че няма гуми, казах ти. Добре, втората тема ще бъде... Имаме дух, но дух вече правихме. Айде, Уизард. Айде, Уизард. Хари Потър, вате. Не, дай да си направим един... Като му издокараме очилата като хората, ще стане уникално. Добре, давай, айде, давай, Хари Потър. Почвам робата. Чакай, тя цялата ли е черна? Да. Стой, ето така. Ето така, дигай сега. Окей, вдигам. Не, го запувай, не го запувай. Защо? Гледаш сега какво ще направи. Гледай сега, ще разбереш. Черно, жълто. Червено, жълто. Кратка, какво е това? Нямам идея какво се опитваш да направиш. Под робота дрехите, седно. Не, тук е червено. Тази средната ще е червена. Окей. Дигай. Така. Да оправим жълтото. Това не, това няма да има такова. А обувки нещо? Слушай, и другата. Ето така, малко да го оформим като хората да е. Да, трябва да има обем. Добре, вдигай. Ръце трябва да му направим, очилца. А, и белегът, който му е една светкавица на главата. Турбо белег. Едно нещо поне съм запомнил. Да, защото това е единственото нещо, което хората, които дори не са гледали Хари Потър, знаят за Хари Потър. И там, че Волдемор ползва тъмна магия, защото звучи лошо. Добре, така. Тук някъде трябва му бъде главата, нали? Стой, дейка, имам да му направя копчета. Добре, прави. Прекрасно. Служи му едно червенко отгоре и това е. Почваме го главата сега.
Аз ще му направя главата. Аз ще му направя ръката с пръчката. Добре. Само че тази светкавица нямам идея как ще я направя. Всъщност, ако му направя главата по-широка, може да се получи, а да видим. Това ще стане Лего Хари Потър. Лего Потър? Да. А шапка ще му слагаме ли или не? Не. Така. Бяха пръчките как... Ето такъв цвят мисля, че беше. Ето тук му добавям светкавицата. Тук ще му бъдат очите. Като аз си мисля някакво... Това се? Не ми приема това, че слагам такова. Да, тия са бъгнати. Не можеш да го направиш това. А другите също ли са бъгнати? Какъв цвят са му очите на Харито? Чери ги направи, брат, не знам какви са. Мисля, че бяха зелени. Ай, ще ги направим кафяви. Мисля, че бяха черни, зелени и накрая ги правим кафяви. Ужасва се. Всъщност, я чакай малко. Нека първо му направи очилата, пък тогава ще му правим каквото и да било друго. Ма верно си. Брат, как да му направи очилата? Аз ще му ги направя. То няма място. Какво е това? Стой, ще ги измисля. Брат, не, без очила, без очила ще бъде, не ме интересува, без очила ще бъде. Ще ги измислим като ги направим, сложи му очите, сложи му очите, знам как да ги направя. Ма се бързо му сложи очите, ще му направя с косата през това време. Очите ето така устройват ли те? Да, сигурно ме устройват, не знам. Чакай малко. Оп, правя си моята стандартна уста. Брат, не правиш ужасно нещо! Ще стане. Добре, отиди при останалото. Брат, изглежда отвратително! Ще го махна, ако е грозно наистина накрая. Спокойно. Спокойно. Пусти ме да го направя. Да, не ти казвам на какво прилича. Не. Зъбите отгоре или отдолу? Къде ги сложиш? Също може без зъби. По-добре без зъби. Без зъб! Хари Потър. Добре, сега ще направя магия да излиза от магическата му пръчица. Ето така. Като тези стъкла ще ги начупя на случайен принцип. Ето така. Някакви ефекти. Може би ето тези пламъци. Защо изчезнаха? Добре, искам пламъците. Моля ви се, не изчезвайте. Защо изчезват? Боже мой, какво не е наред? А, ето сега може и да стане работата. О, да! Добре. Това определено ми харесва как се получава. Брат, нищо няма да направиш с тия очила, да така се обезвукучи му. Служи му око. Оф, какво направи баси с три хокото? Казах ти, че ще отплескаш всичко, бе, човек. Добре, ще се въображаеми очила. Не слагай очила, бе! Е така, е добре, е така, остави го, върни го, върни го, върни. Нищо няма да връщам, отвратително е с очила. Чакай охото да му вдигне малко. Ти дори не си му направил шапката като хората. Това не е шапка, това е коса. То няма шапка. Нищо, аз му слоих шапка. Добре, то Хари от Хари Потър стана на... О, също си изглежда яко. Първи е той. Това пък какво е? Зайче, което излиза от шапка. Хадабра, мамамбра, да ти духа... Този магиосик определено е як. Виж и зомбите, брат! What? А този макиосник е много як, между другото, харесва ми.
Този магиосник е подгърбен и прави някаква отвара. Окей, харесва ми. Тук нямам идея какво са се опитали да направят тези хора, но не им се е получило. Дебел магиосник, ушки. Нашият е хубав магиосник, но за жалост има и други яки, като ето този, например. Вау. То хубаво, че сме добри горе дела, ама не сме чак професионалисти, а някои хора играят много повече от нас. Ние играем практически само като снимаме. Да. Така че изобщо не се тренираме, което е минус за нас. И поне взехме второ място. Всъщност едва три точки не ни достигнаха. Този дори не го видях да съществува. Какво, как спечели? Той е доста по-прост от нашия, между другото. В смисъл има само едни очи и една баркалка. Дори няма магическа пръчица. Мале, тракторът стана много як. Не ни стигна малко време да го доизпипаме още, но пък нищо, спечелихме. След това магиосникът също се получи доста добре, но ей, толкова не ни достигна до първото място. Надявам се все пак епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате, като си включите и камбанката. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!